ще ви покажа част 2 на при баба и дядо. Ще ви покажа как ми изглежда къщата. Сега искам първо да ви кажа едно друго нещо. Ако чувате някакъв шум, то е заради тази тупка. Просто не се затваря вратата. И затова сме така съм го заключил. Има маличка дупка и се чува шум от нея. Да. Сега е време да ви покажа самата стая. Видяхте тъпичите. Започваме с първото нещо след 3 и 2. Ето това е първото легло. Те турби са от нас, така че ги изключвате. Ето това е първото легло. Опа, наминаваме на второто легло. Опа, какво да се види тук? Това са нашите братовчеди. Ето това е сестра ми като малка. Пакет. Това е Дамян. Това са братовчеди. Да. Наминаме към масата. Тук има един стейк и една голяма, почти изпълнена една чаша, хапчета, турба с хапчета и някаква дреха. Ще минаваме към камината. Това за първи път го видим. Вот. Голяма работа. И там има календар. Това е тази година. Да, ето е камината. И огледало. Пак снимки. Часовник. Тук дрехи. Телевизор. Тук си разнички предметчета. И да ходим към тука. Да, това е разхвърлено. Идваме. Да, и тук има също. Ето тук има някакъв федер, който преди го обложахме с Дамян. И се карахме който го изпътва. Сега отиваме към другата стая. Да, това е изход. Още не огледалце. Турби, брещи. Опа. Да, тук има. Не искаме да ходим на тази, защото има някаква огромна пайжина. Обаче няма пак. Пак не иска да се проблема. Не знам да отида ли в фризера. Зад вратата има една стая, където седя. Има фризер и е много студено. Така че по-добре за не ходя. Ето така. Така отиваме метла. Същото огледало. В гледалото го видях. Иди. Понеже в предното видео не ви показах това. Как се казваше? Двора. Сега ще ви го покажа. Тук е заключено. Не. Ще отключа. Вече аз не мога да отключа. Не можем. Тогава хора, абонирайте се. Сега ще ви кажа. За трети аз да ви покажа двора. Чао!